Здравейте! Това е четвъртата част от видеята, посветени на маркетинга в Филипините. Шестият принцип изисква да се постави печата на инфлуенсър. Трябва да си сътрудничите с влиятелните хора, които са надежни и известни на пазара. Филипинският пазар е голям фен на влиятелните хора и експерти. В Филипините инфлуенсърите и експертите са сред най-следваните типове акаунти от потребителите на социални медии. Индустрията на инфлуенсърите процъфтява, като се има предвид високия процент на проникване на социалните медии в страната. Филипинците следват инфлуенсъри за забавление и качествено съдържание, докато инфлуенсърите предоставят на своите зрители внимателно подбрани публикации и автентични социални взаимодействия. Филипинските инфлуенсъри идват в различни ниши – от красота, технологии, пътуване, храна, игри до родителство. Те също така използват различни платформи за социални медии и са насочени към различни аудитории. Марка, която иска да си сътрудничи с филипински инфлуенсъри, трябва да разбере тънкостите на индустрията преди да избере партньор за инфлуенсъри. Вземете, например, H&M. Марката си сътрудничи с звездата на социалните мрежи Рей Гермър, която има над 1,5 милиона абонати в YouTube и присъствие в социалните медии, изградено върху съдържание за мода и красота. Тя публикува пазарувания от H&M още преди тяхното сътрудничество, което я прави перфектният влиятелен човек за кампанията на H&M. Мненията на инфлуенсерите имат значителна тежест сред тяхната филипинска аудитория. Създателите на съдържание отнемат години, за да изградат доверие в избраните от тях ниши, поради което инфлуенсър маркетингът е ефективен. По-вероятно е препоръките на инфлуенсърите да бъдат смятани за верни от техните последователи. Седмият принцип гласи така – безплатно и органично. Насърчавайте безплатни органичен маркетинг чрез предаване от уста на уста. Филипинците са страстни потребители на социални медии, което прави лесно качественото съдържание да стане вирусно на този пазар. Филипинците обичат да споделят съдържание, което намират за забавно или свързано, штраквайки върху бутона споделяне без да се замислят. Те също така обичат да споделят своите гледни точки по различни теми, създавайки свои собствени публикации на стените си в социалните медии. Всъщност, 30% от потребителите на социални медии в Филипините посещават социалните медии, за да споделят собствените си мнения. С това потребителското поведение, една маркетингова стратегия, която се оказва ефективна, е съдържанието, генерирано от потребителите. Това е всеки тип съдържание, което е било органично публикувано от потребител на социалните медии за конкретен продукт или услуга. Един чудесен пример за такова създадено от потребителите съдържание е когато те в Instagram използват маркетинговите хаштагове, докато показват своите новозакупени продукти. Създаденото от потребителите съдържание е много ефективен метод, защото е действителният положителен опит на реални потребители, споделен онлайн. Той излъчва честност, автентичност, практичност. Нещо повече, струва малко или нищо за марката. Марките могат да насърчат потребителите си да създават такова съдържание, като предоставят възможност за отзиви и препоръки. Това помага за изграждането на общност около марката и създава шум, който може да достигне до още повече потенциални клиенти. Филипинският пазар обича да използва интернет, независимо дали за забавление, проучване, социализация или пазаруване. Това прави дигиталните маркетингови техники най-добрите начини за проникване на филипинския пазар. Марките, които искат да пренесат бизнеса си в Филипините, могат да използват интернет-маркетинг и други маркетингови реклами и стратегии. Тук ви дадахме няколко от най-добрите такива практикувани в Филипините. Тези съвети включват мем-маркетинг, разказване на истории, разпродажби от стъпки, продажби на живо, маркетинг чрез инфлуенсъри и използване на създадено от потребители съдържание. Надяваме се, че чрез това разбирате кое работи на филипинския пазар. Сред живите нюанси и оживените звуци на Филипините се крие тайната на бизнес успех, гениални ефективни маркетингови техники и стратегии. Разбира се,
Филипинските търговци използват комбинации от традиционен чар и дигитална грамотност, за да завладеят аудитория, известна със силните си връзки в общността. Ще продължим да ви даваме такива съвети в следващите видеа, така че останете с нас. Уважаеми приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстев аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!